Краката бързи, главите гледат нагоре към тавана. Валери, Дани, първа серия. Готови? Казвам се Теодор Черконалев и съм треньор в Национален спортен клуб Олимп. Развивам плуване за здраве, високо спортно майсторство и плуване за възраст. Най-важните умения, които се придобиват в тази възрастова група, са правилната техника в различните стилове, усъвършенстването на координацията във водата, дисциплината и работата в екип. Това са основите, върху които по-късно се гради спортното майсторство. Спъваш хубаво ръцете зад главата. Краката трябва да ритат бързо. Айде, давай! Качествата, които искам да притежават моите пловци, са упоритост, постоянство и желание за развитие. Важно е също да умеят да се справят с трудностите, да уважават треньорите, съотборниците си и да запазят любовта към спорта. Целите в тази възраст са изграждането на правилната техника, физическата подготовка, самостоятелността и дисциплината. Важно е не само да развие уменията в водата, но и спортната култура и навика за активен и здравословен начин на живота. Тръгваме с бързи крака, потапяме главата максимално додолу. Броим 1, 2 и на трето загребване вземаме въздух. Извън басейна работим върху възпитанието на децата. Освен добри състезатели, се опитваме да възпитаваме отговорни личности, които умеят да работят в екип, уважават правилата и имат самодисциплина. Това са качествата, които ще им служат цял живот. Да работя в клуб като Олимп е истинско предизвикателство и удоволствие. Тук има изградена среда, високи стандарти, професионален екип и силен дух. Клуба дава възможност както на състезателите, така и на треньорите да се развиват и да постигат високи резултати. Добре, айде едни последни 10 издишвания, като гледате към дъното на басейна. Готови?